To si spravím. Sláva za vás, imeti ti, Gospodi, blagodarime ti za tvojto čudno obještanje, če kada so dvama i trima sme sabrani v tvojto ime ti, što vedeš posred nas. Blagodarime ti, Gospodi, molim te da pogledeš milostivo kom nas. Каквото се грешихме до този момент, прости греховете ни, очисти ни от всяка неправда. Мир дай в душите ни и здраве на костите ни, Господи, ние се събираме в това събрание за нуждите на Божия народ. И те молиме също така и за страната ни, народа ни. Ето виждаме, че около България стават страхотни събития. Турция, Македония. Молиме ти да запазиш небето и земята на България. Опази ни, Господи, защото на Тебе са подвластни и земята, и ветровете, и бурите, и въздуха, и водата, и земята, и градушката, и всичко е в Твоите ръце. И без Твоето знание нищо не става от това, което е станало. И зато молим, Господи, опази страната ни и народа ни от природни бедствия, от катаклизми, от земетресения, от наводнения, от градушки. Смили се за нашия народ. Сега молим те в Македония, след тия бедствия, мнозина да се замислят, да видят колко несигурно е всичко в този свят и да се обърнат към Теб, да се събудят и да се спасят и да спасят нови и нови души. Благослови нашите брати и сестри, които са по болниците, които са по домовете, които са по провинцията, по пътуванията, пази ги от пътни транспортни происшествия, аварии, катастрофи. Господи, бъди с всички Твои люде. Молиме Те, помогни ни да опазим вярата и да наследим вечния живот, който Ти си обещал за ония, които Те обичат. Господи, имаме нужда, Исусе, от Твоята благодат. Затова ни дай благодат за говорене, благодат за хваление, благодат за слушане, благодат за молитва. Господи, без Твоята благодат нищо не можем да сториме и Те молиме за мир. В душите ни мир, в домовете ни мир, в страната ни мир, в града, в който живееме. Господи, благослови всички ние, които се трудят и произвеждат храни, и произвеждат блага. Пази ни и нас, Господи, от настинки, от заболяване, от препъване, от падания, от съблазни. Господи, опази ни от всякакво зло. Смъмри, Господи, тия хора, които се занимават с магиосничество и с други гнусоти, те кълнат, Господи, а Ти благославяй Твоите деца. Знаем, че техните клетви до никъде няма да стигнат. Затова Те молиме, помилвани, благословини, ръководини, пазини, на Тебе се надяваме, на Тебе уповаваме, от Тебе очакваме всякакво благо и всяко добро. Поклон на името Ти, Свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Господ е канара моя. Господ е канара моя, прибежище от бурята, там безопасно стоя,
прибежище от бурята. Наистина е Бог, камера моя, през тежки дни, през изпитни. Наистина е Бог, камера моя, прибежище от бурята. Свирепа буря нех почи, прибежище от бурята. Към Бога вдигам аз очи, прибежище от бурята. Наистина е Бог, камера моя, през тежки дни, през изпитни. Наистина е Бог, камера моя, прибежище от бурята. Сянка деня за славнощя, прибежище от бурята. Там няма страх, съмнения, прибежище от бурята. Наистина е Бог, камера моя, през тежки дни, през изпитни. Наистина е Бог, камера моя, прибежище от бурята. О, мила моя, камера, прибежище от бурята. За мене вечно си добро, прибежище от бурята. Наистина е Бог, камера моя, през тежки дни, през изпитни. Наистина е Бог, камера моя, прибежище от бурята. О, мила моя, камера, прибежище от бурята. За мене вечно си добро, прибежище от бурята. Наистина е Бог, камера моя, през тежки дни, през изпитни. Наистина е Бог, камера моя, прибежище от бурята. Ами стига песни, ще поговорим и па, после пак може да изпеем некоя, да не е като шаблон, да се съберат малко повече хора. Така, стигнахме до Солнце, първата глава, от посланието към на апостол Павел към солнците. Павел, Сила и Тимотей до Солунската църква в Бога, Отца и Господа Исуса Христа, благодат и мир да даде на вас. Всякога благодарим на Бога, че всички вас, за всички вас и ви споменаваме в молитвите си, като се спомняме непрестанно пред нашия Бог и Отец делото на вашата вяра, труда на вашата любов и търпението на надеждата ви в нашия Господ Исус Христос. В
понеже знаем, брате, възлюбени от Бога, че Той ви е избрал, защото нашето благовестие между вас не беше само с думи, но и със сила, със Святия Дух и с голяма увереност. Както и знаете, какви се доказахме между ви заради вас. И вие станахте подражатели на нас и на Господа, като сред много скърби приехте Словото с радост, която е от Святия Дух. Така че станахте пример за всичките вярващи, които са в Македония и в Ахая. Защото не само се прогласи Господното Слово от вас в Македония и Ахая, но се разчу и вашата вяра в Бога навсякъде, тъй че не е нужно ние да кажем нещо за нея, защото сами те оповестяват за вас какъв достъпен достъп имахме при вас и как сте се обърнали от идолите към Бога, за да служите на живия истинския Бог и да очаквате Неговия Син от небесата, същия Исус, когато възкреси от мъртвите, който и ни избави от идещия гняв. Амин. Така, може да се. Това е една много къса глава. Апостол Павел винаги започва с пожелание. Благодат и мир да даде на вас. Благодат и мир да ни даде и на нас, защото имаме много голяма нужда от мир. Апостол Павел, основател на църквата в Солун, по време на второто си мисионерско пътуване. Той там престоява само 3 седмици, защото се налага да напусне внезапно града поради враждебното настроение на юдеите. По този начин новопокръстените езичници, останали без външна подкрепа в разгара на започналите гонения. Апостол Павел пише това послание, за да ги насърчи. Почти всички са единодушни изследователи, че автора на първото послание към солунците е апостол Павел и е написано около 51 година след Христа. Ето той започва своето послание с това, че благодари на Бога за всички уния, които са повярвали в Солун, в молитвите си, като се изпомня непрестанно пред нашия Бог, Отец, за тяхната вяра, надежда и упование. Ние трябва да вземем пример от тук, дали благодарим ли за тия, които са повярвали. Дали се спомняме за тия хора, които са сме им благовествали и те са повярвали или сме ги забравили или ги критикуваме, че са отдалечили от Бога или ги коментираме, вместо да благодариме на Бога за Тоя, за Тоя, за Тоя, за Тоя пред Бога, благодариме Ти, Господи. И така, защото в съдния ден ще разбереме разликата между тия, които Господ ги е привлекал и тия, които ги е поканил, но те са отхвърлили Бога. Тогава ще разбереме разликата. Сега ние не можем да я разбереме. И накрая той завършва, че Господ ни е избавил от Божия гняв. Исус ни е избавил от Божия гняв. Наистина, минали път ви казах, че на едно детенце от бургаските села Господ е говорил и е казал: Бог е най-великата любов, но и Божия гняв е страшен. И Божия гняв е страшен за ония, които са чули за Него, вкусили са от добрата реч Божия и са го отвърли. Затова нека да внимаваме да не отпаднем от вярата, но да се държиме здраво. Ние знаеме от Деяния на апостолите, че юдеите се разбунтуваха срещу апостол Павел, подгониха го и той трябваше да напусне и да замине за Ахая или за Гърция. Но вярата на солунци беше предадена и на цяла Македония,
и в Гърция. Оттам започна благовестието. Трябва да знаем, братя и сестри, че Бог ни е избрал. Бог ни е избрал, за да повярваме. Той казва, че още преди да се сътвори земята и всичко, което съществува, Бог е видял в бъдещето. Ние това не можем да го разбереме, но Той вижда всичко в бъдещето, какво има да стане, какво има да се произведе и какви хора ще се обърнат и кои няма да се обърнат. И затова не се притеснявайте, когато някой реагира, не иска да повярва. И така, Иросен да не се притеснява, че нали се отговаря за всички, които погиват. Понеже, когато ние благовестваме, някой почва да хуе, без да знаят какво говорят. И тогава християните се смущават от това, че другите хули. Но той казва, апостолът казва, от техна страна се хули Божието име, но от ваша се прославя. Така че не се притеснявайте от това, че някой хули Бог. Изобщо не се. А от наша страна пак трябва да го прославя. Има начини, имаме свидетелства, с които може да прослави Бога, че Той ни е помагал, че ни е хранил, че ни е ръководил, че ни е изобличавал. И даже, както казва Соломон в притчи, когато Бог обича, не го наказва и изобличава и вразумява, и вразумява, както баща прави с сина си. Аз не знам, Панчо, дали наказва. Наказваш ли го Христо? Не. Не. Малко. Еми, той като е послушен, защо ще го наказва? Не, що си признавам, казвам, дори когато си признавам, обещал съм му. Признаеш ли, му казвам, няма да признаваш. Няма наказание. Да, и ми признавам, споделям всичко. Това е пък ценно. Еми, да. И не бързе едно не ставаш, аз ще преди да си не има, защото това ще се крие. По-добре да ти кажа, да го посъветвам. Тук не си направил. Е, защото пък от друга страна не дразнете на празно децата. Ние познаваме по това, че Бог ни е избрал, казва апостола, че нашето благословение не е само на книга, а то е придружено с сили и чудеса. И по това може да познаеме, нали, кои благовестители са само теоретици на християнството, а кои Господ ги придружава. Да, аз ви казах за братята и сестрите в Чехия, след като са повярвали, те четат Евангелието от Марко и там пише, а повярвалите ще полагат ръце на болни и те ще бъдат здрави. И те се фащат за този стих и почват да полагат ръце, съвсем ново повярвали и хората почват да оздравяват. Въпрос на вяра. Нали? А повярвалите, не казва, а апостолите, патриарсите, владиците, пастирите, а повярвалите. И казва, станаха маса и церения тук, най-различни. Затова и ние препоръчваме, както на Снежана, на Теменушка, на другите. Абе, не чакайте специален човек, бе, вие имате власт над децата си. В името на Исус напусти децата ми болести и души. В името на Исус махай се, но с вяра го прави, той е задължен да се махне, защото цената е платена. И тук апостола малко ги хвали, че и Ахая, и цяла Македония се разбрали какви са доказали помежду си, че са истински християни и са станали поддържатели на апостолите и на самия Господ, като сред много скърби са приели Словото с радост, която пък радост идва от Святия Дух. И това ние сме го опитали, аз лично съм го опитал, когато сме скърби в гонения, в най-тежките моменти Бог ни изпълва с радост.
Нали, аз съм и казал, айде, това не е кой знае какъв тежък момент, но идвам от Рилския манастир, вратата ми разбита, счупена, влизам вътре, монитора го нема, това лаптопа го нема, нещо други са изчезнали и аз си изпълвам с радост. Изведнъж радвам се, викам, Господи, ако никой ме гледа, ще кажа, той нещо е вроднал сега, що се радва. Обаче радост, в мен е радост. Веднага се намери монитор, всичко се оправи и може би тия, които са го откранали, след това са пати. Бех много притеснен, когато ме викаха там по държавна сигурност да ме разпитват, обаче си излизах радостен. Аз влизах притеснен, оплашен, но на вратата винаги се моли. Преди да почукам, влизам на вратата и Господи, ти си казал тук, че ни изкарват пред царе управници да свидетелстваме за теб, да не мислим какво да говорим. Няма да мисля, ти говори в достата ми. И влизам вътре, ми сте, да, заповядайте, седнете, двама следователи. И първият въпрос беше, имаш ли нещо против народната власт? Никога нямаше да кажа, че имам нещо против народната власт, държавна сигурност. И аз изтърсих, имам. И те като рипнаха, като почаха да викат, да кажа, ти си против народната власт. Ма чакай, вие ме питате да имам ли нещо, а не че съм против народа. Е, добре, какво имаш против народната власт? Викам, не е осигурила Библии на българския народ. За да може народа, българския народ да не тъне в тъмнина, а да бъде просветен и така, да бъде добър народ и така. Библии ли? Къв Библии ми е? Ти какво говори, глупости? И така, викам, да, вие против Библията ли сте? Какво искаш да кажеш? А Библията, викам, пише, да не лъжем, да не крадем, да не убиваме. А вие за обратното ли сте? Ама това аз усещам, че Бог го говори достатък. Е, не сме за обратното. Е, добре, като не сте за обратното, що сте против Библията? Ами, какво ще кажеш там за червения звяр, а? Ама, викам, червения звяр, не го знам кой е. Нито аз, нито вие може да ми кажете кой е червения звяр. Става дум за антихриста и така нататък. И два часа разправи караници и излизам оттам радостен. Ето, в скърби и в гонения си радостен. Защо? Защото радостта идва от святия. Тя е плотна святия. Тя не е, ние не можем да си я изфабрикува. Нали, хората се радват на една блузка, на един подарък, на един шоколад, децата и така. Ние се радваме на това, което Бог върши в нас. Така и тия солунци през кърви и през гонения, обаче изпълнени с радост, са се утвърдили във вярата и стават последователи на Господ Исус Христос. И така са станали пример за всички вярващи, които са в Македония и в Ахая. Че от гоненията ние знаем, че църквата, която е в мир, заспива. Църквата, когато я гони, противника тогава се съживява. И затова ви казвам, че това съживление, което се рекламира сега, нали, по това брат Станко Одееве попита, избал някакъв Юри, не го знам кой е това Юри, от дружба там проповядва некъде, и им говорил, че в църквата може да се играят хора, танци, и ме пита, може да играем хоро? Ама викам, играйте, то си е ваш проблем. Обаче на сила хоро не се играе. Ако застанеш пред Твореца на Вселената, нали, да си представим, че той дойде и застане пред него, хоро ли ще играем? А помислете си, дали ще играем хоро. Ще изпопадаме като круши. Но сега ни е леко. Една в Кипър, една сестра. Може ли да играем кючек пред тамо? Викам, не може. И как така не може? Еми не може. Вие може да си играете, ама не е редно. Пред Бога се строи мирно и тихо. С благоговение и с страхопочитание. Може ли, вика, аз не знам дали така той е направил, ма замял Библията и вика, кой където го боли, слага Библията и се моли. Вика, ми има такива хора, които го правят, защото считат, че Библията е Божието Слово и Божието Слово лекува.
Обаче Божието Слово, ако тая Библия стои там в библиотеката и не дойде в сърцето ти, тя нищо не прави. Тя си стои там една книга, хартия и мастило. Но когато тия думи оживеят в тебе, тя тогава има сила. Думите, които ви говоря, са дух и живот, а не написано едно изречение и ти го сложиш в джоба си и то те пази, както мнозина го правят. Това вече е и молет. Както говорихме с брат Патриков и пак и аз го повтарям, кога става преосъществяването на Христовата кръв. Нали, аз го казах съм. Който приема Господната вечера като парченце хляб и глътка вино, така си отива. Който го приема за символ, отива си с символ. Който го приема за кръв, когато тая кръв влезе в устата на човека, тя се превръща, това вино влезе в устата на човека, то се превръща в кръв Христова. И за утвърдение на това, в събота се даде това видение на брат Георги. Е, там седеше и вика ужас. Какво бе, брат? Абе, ужас! Какво бе? Ами, когато вие късахте, вика там хляба, аз видех, че късате месо. Късате месо. Това е за него, защото той сигурно се съмнява. И сигурно се минава му мисля. Абе, какво месо бе? Това, я, това е един хлеб там. От Петеро месо един хлеб и това. То става в плът. И затова и той казва, това е тайна, Словото стана плът. Словото на Бога стана плът. И Неговата плът, Христовата, това Слово, което Той е казал, яще моето тяло, в Него става плът, в нас става плът. И затова да се заблуждават магиосниците, като мислят, ще вземем от Господната трапеза и ще направим магия, и се подиграваме с кръвта и тялото на Исус. Нищо няма да стане. Нищо няма да стане. Няма да стане, защото те ще вземат хляб и вино. Няма да вземат кръвта на Исус и няма да вземат тялото на Исус. Но, за съжаление, аз съм слушал, нали, по Бачо Киров и други евангелски църкви, това не е причастие, това не е комка, причастие, ние се причастяваме. С това причастие ставаме съпричастни със страданията, а и това Куличев често пъти го повтаря, а ще станем съпричастници и със славата му. И понеже го повтарям това на времето за Людмила Живкова, тя имаше една приятелка на професор Денев, жена му Ана Денева, не знам дали я знаете. Тя беше приятелка на Людмила Живкова и казва, сънувала е след като почина, Ана и аз вярвах, че Исус е Син Божий. Но не съм знаела, че такова огромно значение има причастие. Ами огромно, защото Исус казва, който не яде моето тяло, нема дял с мен. Който не пие моята кръв, нема дял с мен. Нема дял с мен. Нали, Боже, ви казвам една тайна, но ще ви помоля да се молим и за брат Павел Игнатов, защото Норчето ми се обади и казва, че го е сънувала без лява ръка. Няма една лява ръка. А може да има нещо, някой близък или съпругата му или някой да е в потеснение. Ние ще се молим и за него, независимо, че има той малко такова отношение към мен. Кой е това бе? Петър Лелев, не го познавам. Ами, познаваме се, но защо го казвам, че не се познаваме, не знам. Ние обаче се молим за него, Господи, ако жена му е болна, ако детенцето му е болно, ако той е болен, тая ръка и цери го. А ние вярваме на тия откровения, макар че Норчето не идва между нас, защото казва, че тук се влушава се. Като дойде на нашите събрания, тя усеща, че някои хора я гледат с така подозрение, гледат тя с, че е болна, че и така, и тя го усеща, това и вика не мога да имам. Добре, ще се молиме. Сега по-натам какво казва? Вярата им се е разчула по цяла Ахая и Македония. И самите те
проповядват и разказват за апостолите, за това как те са ги приели, как са повярвали, как са обърнали, как са вкусили и са захвърлили идолите и са се обърнали към Бога, за да служат на живия истинския Бог. Вече трета кола минава от тук, така, бърза помощ. Некъде е станало, може би, нещо. Трета. И така, захвърлени идолите се обръщат към живия Бог. И те очакват Неговия Син от небесата. Също и ние очакваме Божия Син да дойде от небесата, защото ангелите казаха на апостолите: „Какво гледате, мъже Галилеяни? Той Исус, който се възнесе на небесата, ще дойде обратно, за да възкреси мъртвите, как, който и ще ни избави от идещия гняв.“ Вие виждате какво става около нас. Какво стана в Турция? Беха избити не знам колко души. Сега в Македония загинали 21. И народа казва: „Мечката, ако играе от комшиите, ще дойде и у нас.“ И мечката играе в Турция, играе в Македония. И ние трябва да се молим: „Господи, опази България.“ В личните ни молитви: „Опази страната ни. Опази страната ни.“ Но може би сте запомнили, че в Швеция е имало едно откровение. Казвам го, не че имам нещо против турците, понеже турците постъпват коварно с българите, ще има наказание за Турция. Понеже македонците постъпват коварно с българите, ще има наказание за македонците. Аз си спомням, когато е била окупацията, от моето село имаше един брата Петко, му викаха. Той е бил там чиновник в окупацията и съм го слушал, още като дете, че там Скопие са го построили българите. Много сгради в Скопие са построени от българи. Те са го правили цел, нали, да дойде към България. И после ги изгониха, защото Скопие си е Скопие. Но голяма е гордостта на македонците, а вие знаете какво казва Господ. Какво казва Божието Слово? Бог се противи на горделивите. Що е македонец, се е юнак. Се е юнак и с едно самочувствие, аз бехме на някаква конференция, къде ходихме, в Париж, сини македонци, те до небесата се превзнат. Ние сме вярващи, ние сме ние. Абе, по-спокойно ме уче, какво сте вие? Вие сте, викам, аз бех в Скопие и църквата беше празна, в Евангелска църква, в знак вътре. 7 души българи се събрахме от Варна, от Бургас, така нареди Господ. 7 души. И пастира казва: „Слава на Бога, жив Господ! Миналата седмица беха дошли само чехи тука и имаше богослужение. Сега пак само българи и пак ще има богослужение. Бог си води хора, вика, тука да си продължи богослужение.“ И там попитах жената на пастира: „Сестро, защо така се получи в тази църква?“ Брат Петре, изпълни се Божието Слово, което апостол Павел е казал: „Като се хапете, гледайте да не се изпоядете.“ И ние се хапахме, хапахме и се изпоядахме. И аз сега съм без зъби и не мога да хапа. Така че не трябва да хапа. Господи, нашата телевизия съобщи, че сега има хора в Македония, наши българи, с разна техника, всичко, да търсят нещо от ценели, да помагат. И помагат, така е. Да, но техните новини въобще не споменават, че там има българи, че има... Не. Така го казали. Сръбските новинари и
Нема, те нема да... Не, тя се бори, че и, да. В Македония, ама не се обществе. На брега на Охридското езеро отидахме най-скоро за един автобус и започнахме да пеем, да си пееме някакви песни. Мина някакъв човек там, отиде, влезна в един магазин, нещо и по едно време полицията пристига. Българи, нема да правите българска пропаганда. Чака бе, каква пропаганда правите? Еба певате, вика, български песни. Еба ние сме българи и си певаме български. Искаш ли да ти спеме една македонска? Нема да се подиграваш. И минава един човек македонец и му казва: абе, я остави хората, бе. Епа, вика, те правят български. Каква българска пропаганда? Те си пеят песни тук. Какво ти пречат тия хора? Дошли са на изкурите. Ама обадиха ми се, вика, по телефона, че правят българска пропаганда. Е, на кого я правят? Ние се правим на нас българската пропаганда. Глупост. И после македонците казаха: ви сега, ще берете ядове, вика сега, защото тия ще се обадат по пътищата и от Охрид до Скопие ще ми спират катаджиите и ще ви глобяват. Ще търсят повод да ви глобят. Обаче някой се обадил на тия, там имаше някакви кейфортни, какви беха по това време. И те са веднага, па други са се обадили на уния, карат се на българите тук. И като тръгна нашия рейс, пред нас една бронирана такава пише, не знам какво пише, он или какво пише. Чак до, минахме Скопията, тук не знам кой беше друг град и тогава се отклониха. И се върнах. Изпратиха ни чак до, до града. Господ се грижи. Викаме, ето, Господ се грижи. Друг па се обадил там, че нищо лошо не правиме, пееме една пей. То ние си пееме евангелска песен. Тя не е нито българска, нито е сръбска. Но те са подбояни на сърбите и така е. Обаче страх има от тях. Нали, аз бех в Струмица. Ами там целият район са българи. Вика, ние сме служили в Горна Джумая, в Плевен, Шумен, ние сме българи. Обаче след войната, нали, са урезали България и тая Струмица са я дали на Македония. И те, ние сме си българи, вика, и такива сме си, в Колешино ходихме, българи сме. Един ден в Охрид, като бехме там на Охрид, като на манастира Свети Наум, и една жена, учителка с децата, чуни, че говориме, вика, извинявайте, ама така, буква, извинявайте, вие българи? Да, българи. И аз съм българка, ама тук не смееме да кажем. И защо, бе? Нали, тя се родила българка, какво се плашиш? Ние обаче, като християни, трябва да почитаме всички племена, нации и народи и затова ви казвам, пазете се от омразата към другите народи. И ще се молиме сега Господ да ги смири там и турци, и македонци. Но ако куват някакви коварни планове за България, ще ядат бой. Това е истина. Е, питаме ги там на езерото едни македонци. Абе, братя, абе, Самуил, чий цар е, бе? Е, па на Македония, как че е чий цар? Самуил е македонски цар. Ема не е ли на българите? Не е, вика, на македонци. И така ги учат, като ги учат от децата, и той е на македонци. Той е бил цар на македонци. Верно, той е имал там дворец в Охрид. Ама какво като имал дворец? Тогава Охрид е бил български. Така е, но не може да го разделиме Самуил, ние знаме, че и други царе, и Кирил и Методий също са македонци, и всичко е македонски. Александър македонски, да. Да, не. Александър Македонски, той е македонски, той е грък, бе, не е македонец. Не, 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 той е македонец.
Александър. И това ги прави горделиви и Бог ги отблъска такива горделиви. А Бог иска да се смирява. Те стават смешни с това. С такава... Не, това ги прави да имат големо самочувствие хората, ама ето виж, смиряват. И същата история и с братята французи. Там може ли тия гносоти да пишат, айде почнаха от Аллах, после Иисус и Отец и Син и Син, Свят и Дух и всичко уплюха. Защото се считат за велики. Велики. И какво стана, като ги шамаросаха, тя олене. Олене, аз не одобрявам тия терористични актове, но Бог ги е допуснал. Нищо не става, казва едно връбче не пада на улицата без Божието знание. Без Божието знание тия терористични актове нямаше да станат. Няма да станат. Какво трябва да правим и да живеем в мир и да уважаваме другия човек, който и ще да е, защото той е сътворен по Божий образ и подобие. Той е по Божий образ и подобие. Той може да не е точно като нас, да не вярва точно като нас, но трябва да го уважаваме. Независимо от коя нация, коя деноминация. А да се радваме, когато се запознаваме с такива, ето, Ичко, къде навънка ли отиде? Има си приятел, приятелче италянец. Вика, много добро момче. И да бъде приятел и с турчин, и с македонец, и с сърбин, и с албанец, и с всекъв човек. Да имаме приятели, да бъдем приятели с хората, не врагове. Ами добре, казвайте за нуждите, аз предлагам брат Станко там да се молим за него, за съпругата му. Нещо не върви там работата в църквата, той кани различни хора да ходят, да проповядват. И се чуди защо така става. Надигат се там някои сестри, искат да командват, искат да те какво кажат. Ами викам, прерязваш ги, спираш ги, казваш им, тук пише, забранявам на жена да получава в църква, а на жените забранявам да мълчат. Тям не е позволено да говорят. Ако нещо не им е ясно, да писат мъжете си, като се приберат вкъщи. Казва си им и сърда се не сърда. Ама не, по другите църкви им давали думата. Еми, викам, няма значение. И двама да сте с съпругата си, събирайте се, молете се, Бог ще ви прати други хора. Тие като се бунтуват. Но ние се молиме сега за църквата в Дупница и въобще за християните в Дупница, да се помиряват, да се обичат, да си помагат, не да се делат и да враждуват. Казвайте и вие, ако имате нужди, проблеми, ще се молиме. Но най-вече да се молиме Господ да опази България. Да опази България от тия природни бедства, защото съобщиха сега по радиото пък, че много села в Кърджалийски окръг са без вода. Нямат вода, суша, страшна суша. Там ги удави, а в Кържали няма капка вода и те с водоноски им карат, карат им такава вода. Така има, които ги си кътна поразия. Да, подкрепете в молитва Станилка. Станилка, добре, Станилка ще я подкрепим да се молим за нея. Да се молим също, Елия ми се обади, да се молим Бог да открие, защото тя сяда тук редовно, явно има някакъв дух, който тръгва да излиза, почва да хърка, да киха, да кашля, обаче не я напуска. Я не знам, да се молим за нея, може да има наследствено нещо. Нали, те, нейните родители бяха комунисти, баща ви беше воен или беше
от милицията и Липовна, беше полковник. Питала съм я нея дали е гласувала за... Защото имаш тук едно видение. По времето на Жан Виденов, той каза на площада, без Бог, без господар, нали, България ще направи рай. Тогава имах видение, който сега гласува за Жан Виденов, после да се сърди на себе си. Няма да бъде изцелен. Защото го чува там, че вика без Бог, нали, говори против Бога и ти гласуваш за него. И ставаш се участник. Все едно, че ти викаш против Бога. И може тя да е гласувала, не си спомня, и други, и няма да бъдат изцелен. Бог като каже нещо, ние да се скъсаме, да викаме, няма да става. Защото знаеме къде отивам. А има комунисти, които Бог ги изцелява. Има, ето, той е летеца, Бог го изцели от Паркинсон. Нали, аз съм свидетел. Той се опита да шикалкави. Не знам къде е партийния билет, обаче дъщеря му отвори един шкаф и извади два партийни билета. Един на БКП, един на БСП. По 20 лева човек си плаща всеки месец. Членски внос. И какво трябва да направим? Ами викам, трябва да го унищожиш. До тук си. Ама аз съм станал, вика, член на партия, защото иначе нямаше да стана офицер и нямаше да стана летец. Кой ще пусне да се качи на самолет и не си член на партия? И добре, дъщеря му взема една толкова голема ножица. Кръст, той така вика. Ей, какво правиш? И какво правя? Събра ги и прави копата за Буков. И след една седмица е тук с една. С една тук и си показва, защото пак и сон така, треперат главите им. И той каза и... Виж, ма ти не ме не познава. Викам Кроме Тилис, аз съм. Нали, бивш комунист, Бог го и цели. Ама той трябва да се откаже от тия убеждения. Защо е тая партия атеистична и безбожна партия? Няма какво да се лъжеме. Нали, на мене Владимир от други са ми говорили, че най-големия враг на партията е църквата и християнството. Църквата и християнството. Ама дедо му е бил евангелски християнин. Дядо му е бил християнин, евангел. Обаче са го научили от малък. И така не може да участваме. Сега, ето идват избори, християните ще гласуват за някой, за Татяна Дончева да стане президент. И дай си Боже, утре да стане война или някоя друга жена президент. А не мога да се оправи. Как се оправите? При едно военно положение. Това мисля, че не е редно жена да бъде президент на... Ама като стане президент, тя става главно командващ. Какъв главно командващ ще бъде една жена? Какъв главно командващ? Ама не железната лейди там, каква беше? Ама тя беше министър-председател. Министър-председател. Не. Така че не може жена... Е, сега и тая ще я правят, каква беше в Америка. Тя е птенша оплетена. Се молим и за Сталика, се молим и за Елия, се молим и за Петя, Стайко. За Стайко. Кво стана с това Стайко? Димчо Дил да го види там. Не си е добре, момчето. Жалко, че е на това деренже. И така, ми да се изправим и да се молим. За защита, да. Три бойки се обадиха. Голямата бойка, малката бойка и бойка там от Симеонов град ли, Южна България. И трите имат нужда от защита. Да се молиме Господ да ги защитава, да ги пази. Нали, има там в псалмите прочетох, цар Давид се моли, Господи, те ме кълнат, ама ти ме благослови. Нека си кълнат. Ти ме благослови, па те да си кълнат колко и. Така да се молим и за тия бойки, Господ да благослови домовете им, семействата им и да ги помилва.
И да се молиме също, доколкото знам, имела има проблеми с ръцете, да се молиме за тия, които са в чужбина, за Антоанет, за Иво. Какво прави Иво с тази? Пие ли? Пие, продължава да пие, но наблюдавам, че се старае, купува някакви кутии, сега са пусна. А, старае се да. Да, и Бог да му помогне, да. Търся помощ. Защото много са зле. Такива кутии купува сега. Аз разбирам, че иска. Иска. Ми добре. Панчо, искаш да прочетеш ли? Не, няма видение. А, няма. Добре. Ами да се изправи. Вие сте се изправили. Да се молим за Македония, защото имаше много тежки наводнения преди 3 дни. Да, добре. Добре. За България, за българските. И за България, и за Македония, и за около нас. Слава да бъде името Ти, всемогъщи Боже, благодариме Ти, че си ни привлекал към себе си, благодариме Ти, че си принесъл Твоя Син, Господ Исус Христос, в жертва за нашите грехове, неправди и беззакония, и че си ни измил с кръвта Му, и че си ни очистил от всеки грех, всяка неправда и беззаконие. Молиме Те, опази ни от всякакво зло. Амин. Нас, домовете ни, града ни, страната ни, народа ни, опази ни от всяко бедствие, от всяко зло. Амин. Ние Те молиме, Господи, и за нашите съседи в Турция, не допускай да стане гражданска война, да се избиват човеци едни и други. Молиме Те, смили се и за Македония, за Скопие, за нашите братя в Струмица, в Охрид, имаме наши братя българи, Господи. Ние Те молим и за македонците, които са успяли, сърбите да ги насъскат срещу нас. Ние Те молим и да им да се опомнят сега след това бедствие, да извикат към Тебе, за да намерят спасение на душите си, защото знаеме, Господи, че през второто пътуване на апостол Павел, той мина през Македония и организира и създаде църквата в Солон и в Македония, църквите. И знаеме колко беха по-живи църквите в Македония. Ние Те молиме, Господи, защото техните деди и прадеди, прабаби са викали към Тебе, а сега атеизъма и там е завладял сърцата и душите на хората. И Ти допускаш това бедствие да се стреснат, да се отърсат от идолите, защото мнозина от тях си въобразяват, че колата, че голямата къща, че обзавеждането е много голямо щастие. И ето в един миг може всичко да изгубят. И затова им помогни да се свестят, да се опомнат, да викат към Тебе и да се напълнат църквите в Македония, Господи, от хора, които Те търсят и Те обичат, за да бъдат спасени душите им. Ние Те молиме, Господи, за тая душичка, за подкрепа. Станилка, ние не знаеме какъв е проблема, но Ти го знаеш, защото си везде същ и всичко знаеш. Смени се за Станилка, помилвай я и цари я съвършено, Господи. Молиме Те за сестра Елия. Откри причината, поради която този болестен дух не напуска тялото и души и е мъчно, трудно, преглъща, трудно се храни. Моля Те да доведеш до покаяние и свекървата Илини, която има враждебно отношение към снаха си. Те се усеща това поведение, а е срамота християнка да върши такова, да говори с такова настроение. Благослови Антонио и цари съвършено кръка му. Ето тия молитви предишни, той казва, че има голямо подобрение на кръка му. Ние Те молиме съвършено да го цари. И цари, молиме Те, сестра Имела, сестра Мара. И цари ръцете им, помилвай ги, смили се за сестра Цетка и за синовете. Молиме Те за Иво, дай му сили
да се освободи от цигарите и от алкохола, да настане мир в душата му, радост в душата му и здраве на костите му. Господи, пази Антоанет в Германия да не се отклони нито наляво, нито надясно. Помагай му, Господи, защото е писано за Тебе, че Ти защищаваш странниците, вдовиците и сираците. А нашите сънародници в чужбина са странници в чужди страни. Помагай им, Господи, пази ги, ръководи ги, бъди с тях винаги и навсякъде. Господи, благослови всички наши брати и сестри, които идват на това наше събрание, но тази вечер ги няма. Едни са на работа, други са по други задължения, трети са болни. Тие, които са болни, помилвай ги. Молим те за брат Мирослав и неговата майчица Лили. Изцери Лили от това заболяване и доведи дъщерите му до спасително покаяние. Молим те и за децата му, които са в Германия, помогни им при поникването на зъбките им да поникнат нормално, защото са момичета и после трябва да минават на ортодонт и заболекари с телчета да ги привързват. Молиме те, ти правиш всичко добро, но грехът е това, който ни отклонява от тебе. Молиме те и за Петя, Господи, и на брат, на сестра Теменушка и брат Георги. Изцери крака й. Изцери съвършено и крака й очите. Молиме те, Господи, за сестра Поли, която е получила някакво заболяване на кръста, и лекарите веднага са предложили операция. Моля те, Господи, помогни никаква операция да не се докосне нож до гръбнакния, до гръбначния стълб на Поли, но ти я изцери в утрешния ден да бъде жива и здрава. Господи, смили се за брат Патриков, благослови него, дъщеря му, роднините му, привличай ги към себе си, прибавай ги към спасяващите се. Молиме те, Господи, за брат Павел, благослови го, помилвай го, бъди с него, той е самотен, майка му си заминал, баща му си заминал. Господи, благослови съпругата му и детето им, помилвай ги, ако е волята ти, събери ги, Господи, отново. Молиме те сега за брат Павел Игнатов, не знаеме защо е дадено това. Той е сън на норчето, че той е с една ръка, липсва лявата му ръка. И ние те молиме, Господи, да му помогнеш, ако жена му или дъщеря му или някой друг е болен и има опасност за живота им. Изцери ги, помилвай ги, смили се за тях. Господи, благослови ги и слава да бъде името Ти, защото Ти не даваш случайни, откровени и сънища и видения. Всичко се дава, за да предупредиш хората, както е писано в Езекиил. Стражът вижда злото и предупреждава, и това, който вземе мерки, ще бъде освободен и защитен. Молиме те за брат Иван и сестра Мария и техните проблеми. Ти знаеш, Господи, че и този дом е трагедия. Това нещастно семейство на Термел. Развържи го, Термел, освободи го и цери го и да настане мир в този дом. Смамрици, които атакуват нечестиви духове, целият дом. Господи, ти знаеш ревността и на сестра Мария, знаеш ревността и на брат Иван. Знаеш, Господи, че на Тебе се надяват и от Тебе очакват защита и победа в техния дом. Господи, милост за Виктор и за неговия дом и съпругата му и целият му род. Благослови роднините му, привличай ги към себе си. Молиме те за Росен и цари ушите му и цари го, Господи, помилвай го и употребявай го. И дарбата, която си му дал, усъвършенствай я,
виденията да бъдат точни, да бъдат ясни, това, което му даваш. Смили се за брат Панталей и неговия дом. Смили се за теменушка, мир дай в душата й. Опази деченцето й, Христо Господи, да расте добро, послушно, разумно дете. Молиме те и за Панчо, благослови неговия дом, баща му, майка му, съпругата му, дъщеря им. Боже, помилвай ги. Мили се за целия им дом и род. Господи Исусе, милост за Ели, за баща й, за сестра й, за племениците. Милост за Ели, промисли за работа, Господи. Промисли за работа, подходяща за нея работа и дай мир в душата й. Нормализирай, Господи, всичко, органи и системи в тялото на сестра Ели. Молиме ти за сестра Весела, смили си за нея, благослови майка й и цари майка й, благослови роднините й, привличай ги към себе си, прибавай ги към спасяващите се, Господи, слава Тебе! Милост за Твоя народ, Господи, милост за църквата, милост за свещеници, за пастири, за дякони, Господи, благославяй ги, употребявай ги за просвета на Твоя наш народ. Боже, благослови нашите брати и сестри в Ловеч, в Плевен, в Русе. Благослови, Господи, нашите брати и сестри в Етрополе. Благослови сестра Иванка, направена е операция, поставена е става на тазобедрената кост. Ние те молим и тая операция да бъде сполучлива и да няма никакво осложнение, но да може да си ходи и да престанат болките. Господи, помилвай Твоя народ, слава Тебе! Особено те молим за нашите брати и сестри по селата, където няма църкви. Или ако има църква, няма свещеник и няма пастир. Молиме те, помагай им двама, по три или трима да събират Твоето име и да не забравят Словото Ти. Благослови и помилвай сестра ми, Господи, благослови нейната дъщеря, ние ти благодариме за това чудесно изцерение. 30 години минаха от изцерението на Руми от рак на гениталите. Благодариме ти, Господи, че е жива и здрава и работи. Но доведи мъжа й, Господи, до спасително покаяние. Той не мари, казва като ме. Накаже Господ, че си излежа наказанието и после ще ме пусне. Нема да го пусне и това той не разбира, че при Бога не може да прави пазарлоци. Милост за Тодор, внука на сестра ми, Господи, добро момче израсна, от малък ти му се откриваше, говореше му на сън. За тия, които дворът правят дворци, че ще се събудят в ада. И ето, сега той живее там с някакво момиче и няма сила, или тя не е съгласна, не знаем да се узакони това съжителство, да се узакони, за да не живеят в грях. Но ги благослови и с потомство, и с деца. Господи, смили се за брат Димчо, който го атакува, неговия началник, и неговите колеги унижават за това, че е християнин, хулят неговия Господ. Господи, от техна страна се хули, а от негова страна се благославя и се прославя Твоето име и затова те молиме да го защитиш и да ги смириш тия нечестивци. Благослови децата на Боби, Господи, ето Той забранява на децата си да се интересуват от Бога, а те постоянно питат за Тебе, Господи. Вземи тия деца и докарай баща им до покаяни. Молиме те за Красимир, Господи. Ето той идваше тук на събрание, но се отклони и сега се събира с пиянски компании и това е задачата на дявола, за да го погуби, да го докара до алкохолизъм.
Стресни го, събуди го да се опомни и да се свести и да се върне в църквата. Милост за Стайко, Господи! Милост за Стайко! Ето, аз съм свидетел, както е излезнал от психиатрията, как се възстанови. Започна да предлага песни, да се молиме за него. Дядо му пастир, баща му пастира, той психиатрията. Господи, смили се за Стайко! Върни го обратно в църквата, подари покаяние на зет му, който се прави на велик проповедник и е пратил Шурая си в психиатрията, вместо да се защитат, доведи до покаяние и сестра му да се опомни да се погриви за брат си. Господи, милост за тия измъчени деца, милост за наркоманите, моля те, Господи, за моята съседка Таня, по цел ден гърми и хули сина си там, долу камарци. Господи, помилвай Таня, Господи, да се смири пред лицето ти. А нейният син цел ден блъска и цепи дърва, а тя го хули, че е мързелив, че не иска да работи. Моля те, смили се и за сина й, е бивш наркоман. Моля те, помогли му да се намери подходяща работа, да излезе от дома и да ходи на работа. Смили се за моите сестри и братя в Долно Камарци, за Радка, за другите сестри, които вярват. Моля те за моите роднини, за Захария, който е болен от рак. И цари го и помилвай го и придай му вяра. Милост за Любослав, неговия внук, смили се за него, моля те и за дъщеря му, Господи, укрепи я във вярата, ето тя, чете Библията, чете Божието Слово, смили се за целия твой род, Господи, милост и за братовчетка ми Анна, и цария от това заболяване, милост за Ефросина, за дъщеря и за внучето, и Господи, и особено това, второто внуче, промисли, Господи, да не попадне в ръцете на антихристи и дявол от него да направи антихристка. Боже, смили се на всички мои роднини и родините на баща ми и майка ми, така те моля и за всички нас, роднините на бащите ни, роднините на майките ни, привличай ги към себе си, прибавяй ги към спасяващите се, за да бъдем всички заедно, там, в Небесното Царство. Благодаря ти, Господи, за родителите ми, за баща ми, който ми е давал съвети да внимавам на себе си. Учил ме как да пътувам, как да шофирам. Той беше инструктор по автомото и ми е давал много забележки, ми е правил и аз му ти благодаря, че си го използвал, да ми прави забележки, да не бързам, да внимавам, когато изпреварвам. И за всичките тия уроци, които ми е давал, да не се гордея, да се смирявам, особено спомням си неговите думи. Когато те питат, чий син си, казвай на ус от циганина. И нека да те презират, а Бог ще те благославя. Не се превъзнав се пред никого. Господи, ние си спомняме за баща ми във утре. За 32 години, откакто си премина. Благодариме ти, Господи, и за нашите покойници и роднини, които са викали към тебе за нас. Молили са се за нас, за да може да ни привлечеш към себе си. И ние сега те молиме за нашите близки. Молиме те за братите и сестрите, които имат дъщери, внуци. Господи, никой да не отпадне от вярата. Привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се, Господи. Слава да бъде на името ти. Молиме те за сестра Хавина, която ми е писала там. Да се молим и за нейния дядо. Ето целият им дом. Баба й, дядо й, баща й, майка й,
Всички те са повярвали, обаче дядо отново се е върнал към алкохола. Той е коварен враг. Смили се за хамина и дай съвършено здраве. Ето тя има и едно друго желание да си намери другар в живота. Тя е прекрасно момиче, да си създаде семейство. Амин. И да има християнско семейство и наследство. Но тя моли за дядо и Господи, помилвай го и освободи го от алкохола. Развържи го, направи да се погноси от алкохола. Сега отново те молиме за трите бойки, за бойка в Симеоновград град. Помилвай я, защити я, благослови целият дом. Мир дай и в душата на малката бойка, тя е сираче, баща и починала, майка и починала. Но отърви от този комунистически дух, от тия книги пълни с лъжи. Помогни да изхвърли това. Тая мерзост от дома си, ето ти казваш, не внасяйте в домовете си никаква мерзост. Помогни да се оттърси от тия идоли, Амин. За да бъде съвършено освободена и церена. Амин. Промисли и за работата ѝ. Амин. Благослови Господи и всички други наши брати и сестри. Брат Христо му помага и пази го там, Амин. В Негошево, в работата му. Амин. Тия наши братя, брат Иво, който е в чужбина, бъди с него и отново те молиме за този влак, която ночето е сънувала в Сингапур, че е нападнат от разбойници. Аз вярвам, че влака е църквата и влака ни кара към пристанището. Ние те молим и християните в Сингапур и в Индонезия и Малайзия да бъдат опазени от враговете, от ислямисти и от други нечестивци, опази църквите си в Индонезия и в Сингапур. Молиме те за Русия и Украина, някога ти ме предупреди. Молете се за Русия и Украина. Но ми се подиграха и казаха, ние оправихме България, сега Украина и Русия. И ето видяхме какво стана, избиват се братски народи. Не допускай война между украинци и руснаци. Да се помират и да живеят като братя. Господи, вразуми ги управниците, освободи ги от гордостта, освободи ги от заблудите. Да настане мир между тия хора и да не се избиват. Смили се на румънци, на сърби, македонци, турци, арменци, грузинци, всички съседни нам народи. Помилвай, Господи, спаси. Привлечи към себе си управниците ни да познаят истината и помогни този народ да избере правилния президент на България. Не допускай да ни управлява слуга на сатаната. Не допускай, Господи, но нека да бъде избран Твоя помазаник, който на Тебе уповава, който вярва в Тебе. Господи, да има вяра в Тебе. И Ти си мощен да го ръководиш и да го пазиш. Смили се за нас, грешните. Помилвай ни, благослови ни. Подари ни мирен и здравословен сън тази нощ. Молиме Те за цветелина. Благодарим Ти, че е по-добре, но Те молиме за съвършено и царени. Освободи от Тоя дух на Антихриста, от комунистическия дух, нейните дядовци са полковници и оттам може би има проклетия върху нея. И затова те молиме, Боже, освободи от духа на Антихриста, развържи Целия, освободи още един път, те молиме, Елия, от духа на Антихриста да бъде свободна. И сега всички заедно желаем да Ти се... За брат Коста. Господи, молиме Те за брат Коста, който е в Германия, благослови него, съпругата му, детенцето му Ани. Боже, благослови ги. Отново Те молим и за брат
Панчо и Теверошка, помилвай я и нея, тя може би е на работа, пази я там в работата. Молим те за всички християни, Господи. Оплакват се от враждебното отношение на ръководители, началници, които ги съсипат от работа. Моля те, Господи, за Мирослав. По 16 часа работи в Германия. Помилвай го, сили му дай, здраве му дай, укрепи силите и здравето му. Слава да бъде името ти. Господи, помилвай ни. Сега всички заедно и брат Петър. Молим те, Господи, изцери белия му дроб и защити го от химиотерапията да не пострада. Молим те за Сандра, Господи. Не знам какво стана с това дете, но те молим те. Защити я от химиотерапията. Опази я, защити я и цери я, Господи. Слава да бъде ми. Благодарим ти, опази я, слава Тебе. Слава да бъде името ти. И сега всички желаем да се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни научил Отче Святки правилни. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си свети името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщен, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукаво, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божи, единородно, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човешки и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил в Святия Дух и Ева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца. И пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящи, който от Отца и Твоя, комуто се покланяме и го славиме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил сред пророци, в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете, ако има видение нещо, да бъдат тогава. Значи да...